Как се справих с подуването на стомаха, което продължи 5 месеца? От началото на годината, от месец януари до месец май, имах постоянни подувания на стомаха, като нямах идея откъде е. Януари и февруари си казах, добре, зима е, може би съм хванал някой вирус, може би съм болен. Не беше това. По принцип се храня здравословно, нямам никакви вредни храни, тренирам. И се предполага, че когато се храня здравословно, не би трябвало да имам такива проблеми. Имах идея какво да правя, чувствах се малко изгубен по темата, понеже нямах никаква идея защо ми се подува стомаха, въпреки че се храня здравословно. Започнах да чета малко повече по темата, започнах да изключвам специфични видове храни, които потенциално могат да подуят моя стомах и резултатът не закъсня. Три от нещата, които най-много ми помогнаха е да си разпределя храненията в 5 специфични порции на ден. Не защото 5 е някакво магическо число, просто защото когато хапвам малко по-често, но много по-малки порции, самата храна не престоява в стомаха и в червата толкова дълго време, съответно не ви подува. Трик номер 2, който направих, изключих глутена и лактозата. Все пак има хора, които имат непоносимост към тях. Аз мислех, че нямам тази непоносимост, въпреки че нямам почти никакви проблеми след като ги приемам, но все пак видях, че съм много по-добре и ми е много по-леко, поне за момента, когато съм ги изключил. Стъпка номер 3. Започнах да пия сутрин вода с оцет. Ябълков оцет с майка, който подпомага за добрите бактерии в стомаха.